Представям ви бизнес имот в град Бургас, намиращ се в южна промишлена зона на територията на пристанище България Запад. Имота представлява парцел с площ от 4 декара, в който през 70-та година е построена двуетажна сграда с РЗП 4136 квадратни метра. Сградата е с вътрешна височина 8 метра и може да се надстрои до 15 метра. Първият етаж е разположен на кота 0 и е с площ от около 3000 квадратни метра, а втория е с площ от почти 1200 квадратни метра. Електрозахранващата мощност е 200 кВт от EVN и 200 кВт от собствената фотоелектрическа централа, разположена тук на покрива. Текущият дебит на водопровода е 15 кубика, като може да бъде завишен. Сградата е газифицирана и захранена с промишлена вода. Към нея има два подхода за товаро-разтоварни дейности в собствения си парцел. Източния е непосредствено до РОРО терминала. Пристанището има два отделни подстъпа към улица Индустриална, която осигурява лесен излаз към всички обходни маршрути на Бургас. Ако този имот представлява интерес за вас, аз съм Явор Адамски, свържете се с мен.